Здравейте, приятели! Днеска ще ви покажа една рецепта за пиле с ориз, която е много интересна, много вкусна и продължаваме с българските традиции. Ще ни се необходим една глава лук, един морков, ще добавяме и пресен зелен лук, защото смятам, че придава повече вкус, по-дълбочина и става по-вкусен. Още един нюанс на лука не е излишен. Черен пипер на зърна, червен пипер също ще не е необходим, 500 грама ориз и сол. 2 бучета ще използвам, но ще направя по-голямо количество ориз. Тук, което видите, е нашия бульон, където вътре има дафинов лист, обелките от лука, моркова, малко магаданоз, сол и това е. Продължаваме с нашото пиле. Ето тази част, която бях фанал, ще използваме, защото също тази част ще отделиме, където ще предадем по-силен пилешки вкус на нашия бульон, който ще засили нашия вкус. Което ще предаде по-голяма дълбочина. Ето нашите бучета. Ето тази мазана, тази кожа също ще използваме за нашия бульон. Също ще преди вкус. Използвайте всяка възможна част на пилето. Хубаво е да използваме част, където има кост. Тук има една част, където е по-мека като далак, която е хубаво да се премахне, защото в противен случай може да нагарча, когато ако случайно стигнете до нея, става изключително бързо, е хубаво да се премахне. Един трик, който науча преди доста време, е, че когато, за да може да вкараме повече дълбочина на нашето месо, където имат кожа или са по-дебели, може да надупчеме на месото с остър нож или вилица, тъй като се отваря още отвор в дълбочината на месото и така по-лесно подправките достигат до по-вътрешната част на месото, а не се вкусяват само отгоре повърхностно, което ще допринесе още повече вкус на нашето ястие, съответно и на нашата част на месото, което е бонус вкус и това търсиме. Започваме вече нашето вкусяване на пилешките бучета. Започваме с сол, която хубаво така овкусяваме от двете страни, не трябва да се страхуваме. Смело бъркаме буркана, много внимателно, за да може хубаво да се овкусят навсякъде. Тук премахваме те горни кокали, за да може да ги прибавяме към нашия бульон, за където говорихме по-рано. Едва ред на черния пипер. С него ще бъдем по-внимателни, защото черен пипер има и в нашия ориз. И това е сладък пушен пипер. От него да не се свиди. Така хубаво навсякъде вземаме и поръсваме.
използваме малко мазнина, за да може да предадем хрупкавост и по-лесно да разнесем нашия пипер навсякъде. Пиперът, когато има мазнина, става като лека кашичка и по-лесно се разнася. Хубаво го втриваме навсякъде, дори под самата кожа, защото така по-хубаво се разнася самото месо, а самия пипер по-добре се вкусява и ще проникне по-добре до подкожната част на самото пиле. Тук се прибавяме още малко пипер, за да може да допълним самия цвят, по-хубаво да се овкуси, защото е недостатъчно. Тук започваме с ряденето на нашите зеленчуци. Започваме през лука, първо през средата, след което го режем на страни на няколко слайса, но не до края. Правяме отгоре надолу. И го режеме на малки купчета, за да може да се запържи бързо. Едва рите на моркова. Първо, за най-безопасно го режеме на страни, за да може да се направим стойка, за да е по-стабилен. След което продължаваме по същия начин, режеме се го на плоски парчета. Продължаваме, като го нарежеме на продълбачи жулени. Внимаваме, разбира се, да не отнесем някой пръст. И го събираме и го режеме на малки ситни купчета, както лука. Така режеме и всички зеленчуци. Продължаваме с измиването на нашия ориз. Който е... Използваме ориз балдо, където при него зърната са по-дълги, абсорбира повече течност, което означава, че е повече вкус ще абсорбира, зависимост как е вкусена самата течност, каква е. По-дълги зърна има и това позволява да се отделят по-лесно самите зърна. Измиваме го и го прибавяме към нашите зеленчуци. Идва ред да запържим нашите зеленчуци. Добавяме лука, моркова, зеления лук, зеленчуците и да пържваме на силна мазнина. Прибавяме сол, тъй като лукът при топлина освобождава вода, а солта, както знаем, обира най-добре влагата. Това волно съдържание, което освобождава лукът, така че като запръжваме зеленчуци, като правим запръжка, хубаво нашата сол да се използва. Готвим тези зеленчуци, като самия лук придобие една прозрачност, морква поумекне. Като ще отнеме около 4-5 до 4-5 минути на средна температура.
Идва ред да прибавим нашия ориз, който е 500 грама. Вие може да използвате една чаша. Аз просто използвам повече ориз, защото ще имам необходимост от повече ориз, затова се прави по-голямо количество. Но съотношението дали ще е една чаша, дали ще е 500 грама е 1:1:3. Е съотношението за ориза. След като прибавяме нашия ориз, ние бъркаме, тъй като ориза ще загори в противен случай, го разбъркваме, за да го предпазим от загаряне. И това се случва, докато нашия ориз стане прозрачен, леко стъклен така, както се казва, стане, стъкловидни зрънца. След като нашия ориз вече стане стъкловиден, прибавяме 1,5 литра бульон. Пак казвам, съотношението е 1:3. Ако правите една чаша, която е около 200 грама, ще прибавите 600 мл бульон. Прибавяме нашия бульон в съотношение 1:3, а в моят случай 1,5 литра. Разбъркваме, за да се смеси. И нещо много важно, което трябва да знаем е, какъвто е вкусът на нашия бульон, такъв вкус ще има и нашият ориз. Прибавяме зрънцата черен пипер, ще прибавя около 10 зрънца черен пипер на зърна. Разбърквам, за да се разпределят равномерно. Също така и задължително пробваме какъв е вкусът на нашия бульон. Това е изключително важно, ако искаме хубав вкусен ориз. Аз прибавям една щипка сол, защото като го пробвах, моят бульон имаше нужда от още сол, така че това е до пробване, до вкус. Идва ред вече да го прехвърляме в тавата. Тъй като аз имам по-голямо количество, използвам по-голяма тава. Внимателно изсипваме бульона и ориза от нашия тиган. Обираме всичко, което е останало, подправки и го слагаме в тавата, където ще довършваме нашият ориз. Ето го вече нашия ориз. Нашата тава с ориза разпределяме равномерно, така че бульонът да е обхванал цялата тава, да няма купчинки. Аз слагам моите бучета, аз ще използвам 2 бучета, защото нямам нужда от повече, но дори да използвате по-малко ориз, по-малко тавичка, това е абсолютно същото. Аз използвам този случай, за да се направи по-голямо количество, защото, както казах по-рано, ще имам нужда от него за други неща. Идва ред да се сложим капак, ако е друга по-малко тинджера, но в моят случай слагам фолио, за да използвам случая да го направя като капак, да го задуша. Слагаме го във фурната вече и го оставяме да се готви за загрява. Фурната е загрята на 180 градуса и ще го проверя след 20 минути. Ето след 20 минути нашият ориз вече е поел голяма част от водата. И тук е моментът да го леко да се разбърка самия ориз, тъй като вече част от водата е останала под
т.е. соя зърна, за да може зърната да се леко се разбърква, за да не долни зърната отидат нагоре да се досготвят. Единият вариант е да прехвърляте пилето в друга тавичка, за да ако искате по-хубав червен цвят. За да може да стане по-златист, по-хрупкава коричката. Аз ще го прехвърля моето, защото оризът ми беше готов. Вече изкарах го. Оставях още 10 минути в фолио. Оставя в фолиото, с фолиото горе, откато се довършат бучетата и ето ги тях. Идва редът да го губим. Оставям моя ориз в чиника. Виждате как самите зърна, тъй като са дългозърнести, не са слепени и се отделят доста лесно. Може да ги отделите, което означава, че вашия ориз не се е предготвил, а е точно както трябва да бъде. Ето, прибавяме още малко ориз, правим една стабилна порция. Ето, виждате как зърната са сравнително отделени, не са като на мляко с ориз на една каша. Вижте, ето по-близък кадър. Поставяме и нашето буче отгоре. И така завършваме нашето ястие. Може да го поръчате с мърданос или с мардала, каквото пожелаете. И това е от мене. Приятен апетит ви пожелавам. Надявам се рецептата да ви е харесала. Също така може да си ги превъртите някоя част, но аз искам да ви покажа подробно, да ви обясня, да разберете защо и как се прави.